Здравейте, аз съм Роскатале. Това с мен е... как се пише ти в YouTube, бе? Монка. Да, монката с главни междуредия. Тоест главна, не главна и така. И сега ще играем Майнкрафт в Legit Play. Отдавна не съм играл Майнкрафт. И сега ще разгледаме как се е развил сървъра. Като изчакаме да ми изпише Play. Все още чакам. И чакам. Ще го спра на пауза докато чакам. И така, тук сме. Изчаках да ми се пусне Майнкрафта. Legit Play, нали? Да. Влизаме. Ще го спра на пауза да не ми гледате паролата. Така, тук сме. Сега рестартирах сървъра. Ето влизам. Логин. Ще спра това да не... Тук сме. Да, бе. Пак. Само се ти регна. Регнах се обаче във видео, там става майстор. И сега... Което ела на Warp Survival. е. Ще чакам. Аз съм там. Добре, аз ще чекам. Аз съм там също. Това за път да влизам. Ще сменя текстурния пакет, то се много шибам. Извинявайте за обидата, но така е. Сега отидох по-мисо. Майнкрафт. Аз съм с Сиги. И ако искате... Как изглежда къщата ни с текстапак. Текстурен пакет. Монка. Кой е? Аре да живеем заедно. Ето това е EFD. Привет. После ще отида да си отбера къщата. Да си донеса нещата при теб. Нанеса. Си за ако си слага от табели. Това го знаете. За кой не сме добавил премисиона? Китайци. Поне ми отвори вратата. Ти добавя ли си пътве? Не, я пак прием. Защо трепя? Ето тук има шоп, ако искаш пшеница. You don't have premiums for that. Wheat. Ти шоп ли си направи да китаец? Да. Не убивай обаче никой. Ама бе. Ти от дърт ли си го направил, бе? Японец. Аз и тук ще направя къща лампи. Ето това е... Уми от моста. Ето това е... Ела ми помогнеш за къща, бе. Моля те. Ние ще сме съседи. Тебе даде ли ти един диамант? Какво? Един диамант даде ли? Какъв диамант, бе? Един диамант. Какъв диамант? Нищо. Нищо. Стига се сабвал. Имаш ли още дърво? Имаш ли дърво, че не трябва? Трябва го клепа и ами ставал съм. Не може да издадеш питомта.
един диамант даде ли ти? Какъв диамант? Диамант! 19 диаманта имам. Ама даде ли ти ето така? Как? Защото на мен ми дава. Ами сам си играе и ми дава един диамант. Къде си играеш? Имаш ли дърво? Това е пак. Да. Аз имам духовното дърво. Така. Тя прави ми къща малошка. Така, това е моето хоме. Имам бая Го диаманти. направя. Ще си обера аз тук диамантите и пържолките. И лебеца. И Лебед за бедните хора. виж крипъра какъв е. Нещо като бот. Взема такова. Толкова ли ще ти е къщата? Висока. Толкова висока ще ти е. Какво? Толкова ли ще? Не те разбирам. Мони. И това беше с Мони, той затвори. Ана, не е затворил. Сега се връщам в хомето. В тъй до края. А мерси, аз си взех дърво. Аз си изпълвам бърничката. Нямам. Опата. За кому запуши? Това е... Това не е къщата на... Забрави нещо. Това е сексуален. Направи от някъде входа. Като скелетън да глучи. Аз ще гладна. Тук някой под къщата е родил като някаква мишка. Съседи, ще ми направиш ли една дървена брада? Това действа. Да. Ази, чао от мен. Да, и това беше от мен. Довиждане.